лопата в нападение и вкара лесни две точки. Сега Евгений Василев е забравен абсолютно сам на тази полутранзит. Андрей Иванов. Няма да стреля там, разбира се. Тройката. В подкошията. Евгений Василев за три точки. Трябва да внимава с крачките, а сега гръмва тройка. Дарин Иванов комбинира с Евгений Василев, който се вдига и вкарва тройка. Ще правят нещо заучено тук нашите. Евгений Василев, тройка. По времето да сравня. Евгений Василев за три. Малко случайно. Евгений Василев възползва се там на два пъти от заслона. Вкарва! Топка за Дарин Иванов, Иван Лилов, Евгений Василев за три точки. Какъв е залога, колко трябва да са мотивирани и го виждаме, мисля, че в началото на матча по атака на Евгений. 12 на 9, Евгений Василев получава топката, играе на Пекинровска Старов, който връща. За момента и в играта и на двата отбора, хубав пас към Иван Лилов. Чудесно позадават на този добой, ще да има със сигурност друга атмосфера, прекрасно към стоя. Последната атака ще бъде за Ямбол. Евгений Василев с две точки. Зоната за трите точки. Там Уири. Рефера беше на път да свири фаул. Добро попадение в селекцията на Людмил Хаджи Сотиров. Евгений там залога, че ще стреля. Практика, идването му в Ямбол възроди кариерата му. Чудесна работа на Евгений. Ямбол успя да безпроблемно да изнесе тази топка. Василев сам! Прекрасно! Евгений Василев. Вкарва Евгений. 5 минути остават. Евгений Василев. За гостите. Евгений Василев.